Изследване върху факторите, влияещи върху скоростта на химичните реакции. Експеримент 1. Влияние на температурата върху скоростта на химичните реакции. Материали: статив, 2 проветки, държач на проветки и спиртна лампа, реактиви: меден оксид на прах, разтвор на солна киселина. 2 проветки, в които сме сложили меден оксид, добавяме равно количество солна киселина. Нагряваме само една от двете проветки, като за целта използваме спиртна лампа, която предварително сме запалили. Течността кипва, нагряването е достатъчно. Наблюдаваме разлика в цвета на течността в проветките. Извод: реакцията е протекла по-бързо в проветката, която сме нагряли. Следователно, химичните реакции протичат по-бързо при по-висока температура. Експеримент 2. Влияние на хомо и хетерогенен катализатор върху скоростта на химичните реакции. Материали: 3 колби, реактиви: водороден пероксид, калиев перманганат, сапунен разтвор. На водороден пероксид и ще проверим как се разлага водородния пероксид. Равни количества. Както виждате, водородният пероксид е течност. За да ускорим неговото разлагане, защото той се разлага до водород и до атомен кислород, умишлено използвам две колби, в които съм поставила равно количество. Ако забелязвате, започват да се образуват балончета върху самите... Виждат ли се балончета? Започват да се образуват балончета, което означава, че самия газ започва по-малко да напуска системата. Когато искам да ускоря процеса на разлагане, а вие знаете, че катализаторите са вещества, които в много малки количества ускоряват даден процес. Точно поради тази причина, за целта ще използваме подходящия катализатор, който е калиев перманганат. Добавям съвсем малко количество от катализатора. Вие знаете, че катализаторите са вещества, които в малко количество променят скоростта на химичната реакция, като какво правят с активиращата енергия? Понижават тя. Така. Това, което беше атомен кислород.
но в много по-концентрирана форма. Сега, нека същия експеримент да го повторим, обаче, когато вече катализатора е в същото състояние, в което е и самата система. Ще разтворя малко количество от катализатора. Виждате ли? Ето сега ще му добавя малко водичка. Разтвора, който се появява. Ето. То е... Значи, вече катализатора е в каква форма? В течна форма. Наблюдавания процес ще бъде хомогенно-каталитичен процес. Обаче, за да бъде още по-ефективен процеса и да не бъде толкова бурна реакцията, ще добавя малко сапунен разтвор, защото няма. Но така че видим какво ще стане. Добавим количество. Както виждате, отново кислорода излиза. Извод. Катализаторите увеличават скоростта на реакцията с съвсем малки количества, като понижават активиращата енергия. При хомогенния катализатор определяща е концентрацията, а при хетерогенния – повърхността. Изследване върху факторите, влияещи върху химичното равновесие. Експеримент 3. Влияние на концентрацията на изходните вещества върху химичното равновесие. Материали: пете проветки, бехерова чаша. Реактиви: железен трихлорид, натриев тиоцианат, сребърен нитрат. Част 1. Смесваме разтворите на железния трихлорид и натриевия тиоцианат до получаване на тъмно червена течност. Поради технически причини липсват кадри за останалата част от експеримент 3. Тя ще бъде представена схематично. Получената червена течност разреждаме с вода в бехерова чаша. Течността се оцветява в оранжево. Разпределяме я поравно в 4 колби. Едната оставяме за контрол, в втората добавяме железен трихлорид, тя потъмнява, в третата добавяме натриев тиоцианат, тя също потъмнява, в четвъртата добавяме сребърен нитрат и течността в нея изсветлява. Извод: при увеличаване на концентрацията на изходните вещества протича правата реакция, а при намаляване на концентрацията – обратната. Благодарим за вниманието.